Слушайте аз какво ще ви кажа, бей. Не мога вече да се справя с работата, с всичко. Реших да сдам къщата на Кръстю. Ти, жено, какво ще кажеш? Аз не съм съгласна. Ти с мен не си го споделил нищо. Добре де, ти имаш ли против тая работа? Имам, ами, нали има други синове, снахи. Сега, какво кажат? Те са по-малки още. Кръстю е завършил трети клас. И смятам, че най-добре ще се справя с задълженията си на моето място, което аз съм вършил до сега работа. Кръстьо, поеми кормилото на това семейство и се справяй с всички задължения, което съм ги вършил аз и ти трябва да ги вършиш. Сполайте, тате, за доверието. Бъди жив и здрав, сине. Господът ти дава живот и здраве много години. Да се радваш на внуци и на правнуци. С Божията помощ ще се постарая той, което ти си придобил, да го удвоя и да го утроя. Да даде Господ и до година висок клас на нива, да бъдат пълни хамбарите, кошарите с саганца, къщата с дечица, да благослови Бог в тази трапеза и всички да са живи и здрави. Амин. Чулте, Господ, сине, дай Боже. Дай Боже. До година пак така да се поздравим. С... При нас прикадяването не е с нещо друго, ми с ралник. Ралника представлява метална част, която се надява на ралото, на дървеното рало. И с нея се са се орели нивите. Това е ралник. Прикадява се, за да можем ние да благодарим на Бога, че ни е... Нали, ни дарил с толкова много богатство и с наша помощ, разбира се, толкова много богатство, знак на благодарност към Бога. Какво включва празника? Какво правите? Ми, ние слагаме Богородица на масата, храним се с постни ястия. Трапезата, както се знае, както навсякъде, нечетен брой ястия трябва да има. Пълнят се чушки, постни, могат да се напълнят с боб, с ориз. Правят се сърми също постни, от вече в тасалото зеле. Ушав от сушени плодове се смесва всичкото и се сварява компот, който ушав носи името си. Това значи от много плодове събрано на едно място. Баница, пита, боб. Характерно е също боба в гърне, който присъстваше на нашата трапеза. Те трябва да са нечетни на брой. Или 9, 11. Дай питата да я разчупим. Чакай да... Зими, сине, зими! Бе е сит на годината! Благодаря ти! Да видим сега кой ще намери паричката в питата. Thank you.
търсете, търсете, къде е паричката? Сега търсете паричката. Кой има късмет? Гледай. Айде, една тебе. Дай да даме на снахити. Те тава нощница спали. Нека да дадим и напитка и на нощ. Ай, си благодарим, бабо кино. Така, на момата. Тя ни е вече заженени. Няма я с пари. Някой не казва. Като ли паричка има? А? Ама няма нея. Няма. Мене е паричката. Ето не е късмета. Да е късмета. За здраве се изпълняват и обичаите, свързани с Бъдни вечер. И Коледата има този пожелателен характер, именно за здраве. Изпълнявате ли ги днес Караесен, за да е здраво селото? Да, в Караесен е традиция да се изпълнява срещу Коледа, на Бъдни вечер. Всъщност се посещават къщите от коледари, които пеят песни за всичко. За здраве, за берекет, за животни, за мума, за ерген, за малко момченце, малки деца даже има. Много песни има, които са свързани с коледуването. Но тази малка групичка, която от малки деца, минава още в началото на вечерта, минава по домовете на Бъдни вечер. Минава по домовете, обикновено в махалата или роднински деца се събират. Как наричате тук в Караесе малките коледарчета? Ние ги наричаме мивкарчета. Ти гордееш ли се, че си такъв? Ами да. Защо мивкарчета? Ами, тъй като когато нали цял ден се готви, шета се, баници, каквото трябва да се сготви, жените вече трябва да се облекат по-хубаво, да си измият ръцете, да полеят на свекъра и той да си измие ръцете, всички да се стегнат. И тъй като много често пъти са ги сварвали точно в този момент, даже преди да почнат да прикадяват, нали, пожеланието за масата, за да се прикади масата, пристигат мивкарчетата и оттам се носят името мивкарчета. От миене, от мивки, нали? Да. Може би единствено в, не знам, може би в България се на единственото село, което така нарича своите малки коледарчета. Гости сме ви, коледари, коладеле, я се ждете ви, стопани, коладеле, пити поти отворете, коладеле, я се ждете ви, стопани, коладеле. Ми окажеш, що те идаш? Малките деца влизат с миу. Миу, миу. Нещо свързано е, може би, с миенето, каквото е тяхното име. И всъщност, когато се чуе миу, миу, значи не идват големите коледари, ами пресигат малките коледарчета, наречени мивкарчета. Ми те коледуват по къщите и пеят коледарски песни за здравето на къщата, за плодородие. Мивкарчетата, така в бъдеще, вярвам, че те ще са хората, които ще подемат по-нататък традицията, която имаме от много години, насам всяка година, на Бъдни вечер,
да се посещават домовете, да им се пожелава здраве, плодородие. Чакайте, баба, чакайте кръвачетата, сега ги извадяме от пища и ги завиваме малко да се починат и да обиклат нивата. Сега ще ви дадем няколко гатанки да отгатите и си заслужите кръвайте. Хайде сега, ще ви задам, който ми отгатне, ще има кръвайче. Към къра отива, село гледа. Към село отива, къра гледа. Стоя чишката на кръватата. Браво. През плет минава, пашката и отзад остава. Иглата. Иглата с конеца. Иглата с конеца. И всички да служавате кръвай. Още едничка. От сам бряг и от сам бряг. По средата бял сняг. Брашната! Браво, ще видим два шоке. Една кръвай ще има. Ами може на гатанка ще отгатнете ли? Барба Росано, зид зидосано. От никъде друг че царява. Я ето! Браво, браво. Браво, запеяла кола, леле, кола, леле, пъстра птичка, кола, леле, кола, леле, сутрин рано, сушено на децата. Сега да ви за берекет, да сте живи и здрави, година пак да дойдете. Докато околите седното да имате си хапнете. Е, до година ще пораснат. Пак ще дойдат. И да доведат по-много деца. По-много. Да. Ще доведат. Айде, отваря чанте, турбите сега. Слагай пуканките вътре. Сушено нали има? Ти забрави да ги дадам. Орекчета дадохте ли? Слагай ти им орекчета. Ще ви здрави. Напълнихте ли турбите? Да. Пълнихте ги. Айде. До година ще научите ли повече песни? Да. По-хубави. Да. Браво, браво. По-големи момчица, поредачета. И гатанки, и всички. Айде от друга къща да идем. Айде, айде, други стъпани да радвате. Айде, айде, година пак да дойде. Айде, по-живо, по-здраво. Виж кучето да ги улапи, мама. Няма, няма да ги улапи. То вързано кучето. Какви са спомените от тогава, от детството ви? Как ви посрещаха стопаните? Радваха ли ви се? Когато сме ходили в къщи, те ни посрещат от портите, още казвам портите, външните порти. Прегръщат ни, целуват ни, поканват ни, сядаме на масата, първо влизаме, пееме се песента, сядаме след това на масичката, там каквото има, вземаме, хапваме, ставаме, на излизане пак се приеме песента. Ей, това е. Наистина, като деца сме се радвали. Ми сега на тази възраст се радваме, като деца няма да се радваме. По колко семейства сте обикаляли? В цялата махала или цялата село? Не, обикновено 7-8 къщи сме ходили. Или като напълни турбички, тогава даваха. Много работа даваха. Какво даваха? Еми, имаше, както казаха и децата, баници, сушени плодове, сливи и пити, и крава, и какво ли не още, и какво ли не. Откакто ни се помним, откакто нашите баби и прабаби
От уста на уста са се предавали коледарските песни. Те са автентични. Специално за Караисен, нали, изпълняват се малко по по-особен начин, с по-други думи, не както всички коледарски песни се изпълняват. Характерното и както за всяка народна песен, че те са в неравноделни тактове, даже има едната от песните, която се пя за Янко Чубан, тя е смесен неравноделен такт. Малко трудно се изпълнява, но със желание мъжете изпълняват тези песни. Те пеят песни по къщите на хората. Защо правят това, знаеш ли? За здраве и за плодородие през годината. Как изглеждат коледарите? Те са с народни носи, с калпаци, с турби, с криваци. Господине, Господине, дошли сме ти, добри гости, добри гости, коледари. От Бога ви много здраве, а от нас и веселница. Поминахме край бобони, ой, коладеле, мой коладе. Зарад момата, зарад каквото и да е. Имаме обава мома, само ерген да имаш. Ще ги намерим. Вие сте най-доброто семейство с най-много добитък и може да ви изпеем и на песен за добитъка. Попейте, Айде, чуй. Пейте да са живи и здрави животни. Какъв ми се татан, чува коладеле, за тюнази равна гора коладеле. Не ми било татан, жица коладеле, за тюнази равна гора коладеле. Не ми било янко, чува коладеле, за тюнази равна гора коладеле. Янко Чобанскова, крива коладеле, за тюнази равна гора коладеле. Колан крива кръста, тем жит коладеле, за тюнази равна гора коладеле. Кръста тем жит самур, калпа коладеле, за тюнази равна гора коладеле. Само калпак сиво, стадо коладеле, за тюнази равна гора коладеле. Сиво стадо ясни, звънци коладеле, за тюнази равна гора коладеле. Коледари, хубаво попяхте, ама имаме мома за женене, една песен да изкарате и за нея. Провикнала се виша гъркина, коладеле, из висок чардак на сарим сарай коладеле. Който земне е не на еме, коладеле, из висок чардак на сарим сарай коладеле.
да стана. Кола деле, из висок чардак на сарин сарай, кола деле. Булка да стана, пика да меся, кола деле, из висок чардак на сарин сарай, кола деле. Пита да меся, чорба да браля, кола деле, из висок чардак на сарин сарай, кола деле. Чорба да варя, свекар да храня, кола деле, из висок чардак на сарин сарай, кола деле. Свекар, свекарва, девери тарва, кола деле, из висок чардак на сарин сарай, кола деле. Това, че на главатара трябва да се даде на колядара главатар, трябва да се даде крава и по специален начин направен, по-голям в сравнение с другите. И затова се казва вид привид кравай. Усукан. Хубави песни изпяти, па ни да ви дарим с бял привид кравай, да сте живи и здрави, до година пак да додите, и ни да се радваме, и булка да имаме, беби да доди, и с бяла кърпа. Чуваме Господ, да сте живи и здрави. Дай Боже! Я булките, дайте по кравай на момчетата. Ще дадим. Айде, до година голям берекет. По-много песни да научим. Дай Боже, дай Боже. По-много живи и здрави. И от цялото село да обиколят. Година да се срещнем пак. Ай, може да сте живи и здрави, сте живи и здрави. До година пак да месите кралай. По-големи кралай. Това да ни дарите. Ай, живи и здрави. По-много, по-много кралай. Айде, живи и здрави. До година пак. Айде, живите ни кралай до година да има. Живите ни. Я момчето сега да ви почерпи с малко вино, да видите какво вино са направи. Да се ражда много грозди в село Карайсен. На здраве! Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже до година, много повече да са пълни! Много бъдите да са пълни! Почвайте да са пълни! Скоро не сте пили от котлема, пийте сега, хайде. Я се сравнете с топлите. Най-таковата почва. Хубаво вино. Я да види сега баш майстора. Баш майстора. Я да види какво ще има. Най-стария. Чубо е глупо да паш. Ей, голяма работа, чорбаджи. До година двойно да се роди. С краката му е газил. Виза, виза. Личи си. Чул ви господ, пишета. Чул ви господ. Айде, Емлияне! Само че ми бе си бил краката. Видите какви булки, а взема да дадат една кърпа на мънчетата. Айде, младия чурбаджи. Ало, ладо са забрали. Младия чурбаджи да вземи котлета, айде. Вземи котлета. Да ги доведеш. До година па да го напълниш с кабарнето. Айде, здраве. Да не шапи здраве. Само да не забравяйте да дойдите на Ергеня до година. Ергеня ще водим със нас. Ергеня, момата ни много обала, жестра ще дадем голяма. Ергеня е тук, а ти не го познаваш. Петя Кралесой, телен стовара във всичко да живе. Там кой да стане зет. Само да е свата яд. Да острим Ергеня. Ете да се седа червена и се и губа за смена. Да се жив и прав. Антос най-високия, ако да го прави? Я са най-високия. Антос най-високия. Айде. Да си жив и права. Село Карайсен, населението му е българско. Преди създаването му, селището се е местило на няколко места, тъй като където са се заселили, се ги сполетявало някакво зло, болести.
така от едно място на друго и най-после решили да използват някаква хитрост, с която да спасят селото от мор. И намират един турчин, който не е карайсенчанин, не е, не живее в селото. Помолват го и той казва: вижте какво, дай ще отидем на един баир, ще пуснем едно колело от каруца, там където се завърти с преколелото се установи, там ще направим селището и после той за Орал с два вола близнака за Орал мястото и така са се заселили като първо той се заселил в това селище, за да не може да се скрият от болести и от злини цялото село и в знак на благодарност, че вече няма болести в селото, хората са го кръстили на негово име. Той се е казвал Юсеин. И Сен са му казвали, черен и Сен, кара и Сен, а в последствие вече селото се записва с и кратко, тъй като изговарянето по-бързо, като се изговори, се изговаря си кратко. И по този начин се създава нашето село. Ой, слава вам, дружина! Къде пата пътувахте, къде стана станувахте, че разбихте кални пътища и тъмни друмища, кому братка найдохте, налегало, нападало. Наш брата найдохме, не налегало, нападало, ние го найдохме на Божи златни трапези, ние му рекохме да му идем с дружинка, веселинка. Той ни несе, поднесе, като сокол в едене, като жълта, бяла ярабичка в чисто бяло поле. По поле се кукува, надалеч се чува. Отде го зачу девето село, десето село, че си грабнаха колосани бъклички, посърмени стременца, че се оседлаха хранени коне с сини седла, че се стигнаха свети Ивана, Божа майка. Сребро се чаха, злато деляха, кому братка лъжичка, кому братка паничка. Наш братка кило, кило и половина, наш братка му се видя, че тази си дарбица малка, че се на Бога помоли, че му стигнаха орачи синове, копачи дъщери, че разораха над път голяма нива, под път малка нива, над път кладни кладняха, под път купни правяха, у нивата крива крушица, под крушица люлчица, в люлчица малко момченце, като злато кръщенце, на кръста му, на фарка, в ръка му, златна сафарка. Амин. Ние благодарим на домакините за доброто посрещане, а сега отиваме в друга къща да пеем и за тяхно здраве. И ние ви благодарим. Пазаповядайте до година пак. Пазте живи здрави и ви. Чето ги спрашваш? Ти трябва да ги спрашваш. А ти, що не добиш и ти да ги спрашваш? Да сте живи здрави. До година пак.